И коста хора, аз съм Астрофайер и не сме се виждали доста време. Това е втори епизод на Clash Royale, където аз съм по-развит и съм 6 ниво. Да. Съм четвърта арена. Да. Някой ми е реквестнал. Thank you. Няма никой в клана. Така спечелих един голден чест. Искам да ви покажа един реплей. Според мен беше доста така корав, който аз направих по-скоро. И ще ви помоля да се увеличите качеството, понеже според мен няма да се вижда много добре. И така, искам да наблюдавате. Сега ще си пусна X-Ball, при което ще ми разбия кулата почти. И аз няма какво да направя, нали? Той възход грайдър. Мини-теката ми отива, а нас е много малък демидж. Както виждате, той сваля едната, така ще свали и другата. И аз оставам само на една де-факто и му свалям едната. И той ми дупчи много кораво кулите, при което аз не знам какво да правя. И бях последно 326, обаче дойде дабъл елексир, след което аз направих един пош и го разглобих с 3 на 2. Много жалко, мислех, че ще си да ми даде Super Magical Chest или Magical Chest заради тази игра, но честорито ми беше фул. И да, това е което исках да ви покажа. Ето го новата система на дека ми. Имам Hog Rider спечелен. Имам ето това, смисъл Inferno Tower, Синя харда, не знам дали съм го снимал Барбарианите, Барбариан хърда, Рокета, май не го снимах, Тумстоуна, Бомб Тауър и тези неща вече са безполезни. Така, може би ще играем една игрица, пускаме. Така. Мисля да направя един корав пуш. О, фак, да. Тук със сигурност ще ни трябва този корав пуш. Защото... Добре, тук и двамата умираме. Ще изчакаме за едни арчерки. Които ще пуснем. Да, този му е на първо ниво. Арчерките ще се оправят според мен. Така. Можем да пуснем уич тук. Макар че пеката се оправи с всичко. Пеката издържа. Пускате едни такива. Макар че той вече си тръгна. За тях пускате един Hog Rider. И миньоните ще ви спасат. Какво да правим? Той няма да нанесе никакъв демидж Hog Rider. Аз затова не го слагам. Hog Rider за мен е безполезен до тази степен на игра, защото в момента, докато стигне до кулата, вече е съборен. Затова за мен той има малко значение. Вече нека пуснем и пеката. От сега нататък той се оправя. Арчерките от него е много важно да стоят. Те помагат на целия процес. Пускаме една такава мускетиер. По-скоро. Пускаме един Hog Rider. Сега ще пуснем Hog Rider, да видите. Не по-скоро пускаме свирепата армия от скелетони, която няма да нанесе никакъв демидж, понеже докато стигна, тя беше мъртва. Така, пускаме един Hog Rider да видим за тази степен какво ще направи. Да, той докато стигне, я да видим какъв демидж ще нанася. Very nice. Да, добре. Hog Rider му нанесе много добър демидж. Giant ми отива в грешна посока. Просто живот. Какво да ви кажа. Стрелите на нас с много малък демидж, но какво да се прави? Гледа, нали, няма сме гадни. We'll play it. Кой знае колко е садно. Да мисля, че новият дек е доста добър. Само дето минус прави Hog Rider, който освен че бие по-малко демидж, малко ниво и хелта му. Сега ще ви покажа
хелта му е 880, докато на пеката, която е много корава и е 798 хелт, но е доста коравичка, бърза си е. И това е също е бързо. 165 демидж, общо 110 на секунда. Пеката прави по 240 на секунда. Да, бих казал, доста добър дек. Другите ми декове не са кой знае колко интересни. Тук правя възможно най-евтини декове. Като за сега този Skullgrider ми е любим. Мисля го за Menace Knights, но все още не. Дали някой има Значи сега да не кажете, че съм неграмотен. Просто аутокоректи си казва думата. И ще пусна още един реплей, мисля. И играл съм срещу всякакви с други декове, което не беше хубаво. Нека изгледаме. Така, тук стандартно съм решил да започна с магиосник и с скелетите или сарчарките. Да, сарчарките, тук доста се притесних предвид, че дракона му дойде и бях на път да така отзад убих отзаде всичките неща, за да не дойде скелета, беше ми много важно. Джаянта, трябваше да го заобиколят всички скелети. След това същото става и с Кнайта и Рип Кнайт, бих казал. Тук единият тауър бе разрушен от мен. Да, пеката ми е за сега любима карта, защото нанася адски много демидж. За сега нямам легендарни карти, но мисля да здобия с такава. Надявам се. Аз съм единствения, от моите приятели не му се е падал някакъв такъв чест Magical или нещо подобно. Но малко съм саднат, но нали за всичко си идва време. И да, тук го убих. И да. Добре. Вече го изгледахме. Няма нужда от реплей. Така, другото, което иска да ви покажа тъпите оферти на картшопа са ужасни. Значи, това никога не бих дал пари за него. Това е също, защото никога няма да ми бъде главна. Тебе преди него, Епик Барела, по-скоро Гоблен Барела, преди го използвах, но сега се замислям. Сега ще ви покажа другия ми профил, ще се върнем си. Всяка превора, отново се върнах. Няма нищо специално, само ще отворя този чест. Просто исках да видя какво ще се падне в този тъп чест. Имам още един приказ. Така. Това е дека, с който разполагам. Единственото нещо, което адски много ми харесва е Бейби Драгана. Тук имаме Принц, който искам, но не мога да спечеля. Добре, тук имаме стрели, като цяло дека не е много ефтин. Доста ефтин е по-скоро. И това ми харесва. И да се върна в моя. Нали, който силно ми харесва, че съм на 6 ниво. Не съм още кревата. Но реших, че трябва да има втори епизод. Искам да отворя този чест, да видя какво ще падне. Голден чест. Единственият чест, който ми се е падал. Знай, скъпите, голден чест. Фейворит картата ми е Уича. Пише поне.
са френцовете, я да видим. Това е моя най-добър, от приятелите най-силен. Така той дойде на 7, но има легендари карти, които са монстрите на левел 1, но има Майнера, Ice Wizard и Инферно Драгана, които са зап 2,9. Много ефтин дек и така и доста започвам. Това е един друг мой приятел, да му видим неговия профил. Арена 6. Дека му е сравнително... Какво виждаме тук? Това преди го нямаше. Така, дека му е сравнително добър. Изключим Хограйдера, защото не съм сигурен дали той е толкова добър, но според мен може да махне стрелите, но той си решава. Поне аз не нося стрели, това е един друг мой приятел. Да му видим неговия профил, няма как иначе. Принц, който е на 2 левел. Доста хубав дек, бих казал. Още един мой приятел, нека видим неговия профил. Тук нищо интересно. Друг мой приятел, който е по-напред мен. Видим и неговия профил. Мини Пека, моя любим, най-добрата карта. Baby Dragon той използва, доста скъп дек използва като цяло. Моя дек е, всъщност, моя е толкова дек, че няма какво да говорим. Това може да е също дека, който използвам. В момента съм с Хограйдера, който коства 4. Дайца коства 3, затова е едно, но не мисля, че това едно е толкова важно. В момента най-силните карти тук са Хограйдер. Всъщност всички са силни, но най-силните са в момента са Хограйдер. Нека е този тук. Хограйдер е този тук. Арчерите са силни, защото са на левел 5, естествено. Могат и по-силни да стават. Левел 1 Witch. Не бих казал нищо за него. Добър е. Бих го апгрейднал на 2 левел за 400. Левел 4 Мини Пека. Какво да ви кажа за Мини Пека? Мини Пека винаги е била моята надежда. Мини Пека винаги е била много силна карта. Докато един ден не се здобия с Пека и я заместя. Мисля да направя така. Валкерията за тези гадняри всъщност, защото нямаме стрели. Giant, що пък не е смисъл, танк е, голям е, бие доста демидж и зад него могат да се крият малко по-уязвими, но силни неща, като Хограйдер, Мини Пека, Мускитър, стрелци. Веднъж бях направил такъв пуш и отпред, нали, пред Giant може да има скелети, което убиват всички скелети и Giant остава непипнат и там може да си умре пред кулата, което е доста найс, защото по принцип бие много демиджи, като умре оставил на малко и тези зад него Хограйдер, Арчери, Мини Пеки и Мускитъри атакуват и да кажем както арчерките, мускитърите стрелят, примерно Хограйдера и Мини Пека отиват напред, защото и двете са, ще ви кажа, инфо за тях. Това са 2 реар карти, мисля, че не. Пеката би трябвало да е епик. Не, 2 реар карти, които си подхождат едва ли не доста в атака. Така изглежда Мини Пека, така изглежда Пеката. Тук можем да спечелим Лава Хаунд или Инферно Драган. Така мисля да стигна до арена 5, в която мога да спечеля Ice Wizard. Тук има на арена 6. Миньор, Далок, Спарки, Принцес, Lumberjack. Говоря само за легендарните, които ми харесват. Да, хора, това ще бъде за този клип. Не и защото трябва да ги правя по-малко от 15, а просто вече не знам какво да си кажем за това. Юпи-допи, до скоро!